Batışoro. Hadi. Hadi hadi hani. Това са бабата и дядото, оставете малко да играете, остави ракията, ракия ще ти взема от... О, не, не, как се казваш? Тука, тука, кътка. О! Аре, обичата! Дай, веси, веси купона! И цвети с куката! Чеки много специално за баба Фани, за голямата Фани и миничката. Жоро Моков! Въркай, въркай, но да не предам. Махай! Точки идват от Паршек Жоро. Нека да са живи и здрави. И тега идва един поздрав от господин Вучков, от Сашко, като поздравя своята съпруга Цветито и Кузман Ламинор. За Вати Жоро и за Кага Фанчи. Фабрика ме и лекнери, фабрика ме и лекнери, Сашко я къл и лекнери. Идат още 10 точки от Вати Жоро, да е жив и здрав. С Солдиес да продължаваме малко по-стабилно, весело бъга. А, найс, Солдиес. О! Бастър, веси, айде, веси, веси купона. Amani ne,
чичи кади. Давай, хубави девятки. Хайде шуме. Вашата торта!
Племенички, с начало Грацела. Да. Oh,
Девятка, колеги. Я сейчас здесь. Значит, тук има кларнетисти, много добри кларнетисти, да знаешь. Добро. Девятка, една хубава девятка. Младоженците, кумовете, на дансвига. Милко,
Ja fashtërat. Jaša Zdravko! Mungić! I to je napra otrudničo za štip kolegite! Ако обича перката дори тука, перка стълкърка на дансинга. Сергин и Асен също така, да донат със семейството си тука. Искам да видя всички днеска шумен, кой колко го уважава. Тука на дансинга. Всички! Ао, Димитър Захакър. И дошли на пара от Войко. Яша му бра. Още на пара от Мерката от Здравко, кичи колега да продължа. И Яша бе Йосиф. Соло, соло. Ако обича, бати Васко, бати Тошко да заповеда тук. Еско, мотото да иски Томофили ракета, елка така. Също така Мартини, колко да заповядат на дансинга. Елате малко всички насам, за да има малко по-широко. Също така ще го продължавам специално за Леля Бонка, която украси залата. Нека да е жива и здрава! Точки от най-добрият слушател Милко Любенов. И сега, соло колеги. Абе, къде са баба Роси и дядо Митко? Нека да заповядат на дансинга баба Роси и дядо Митко. И дега идва един диамантен поздрав от шефа на Варна, кмета ме, кмета. С 50 точки като поздравявам младото семейство и своите деца. Яша Чичи! Але къде му прав? И дега ако обича, Тошко, Тошко, къде си му? Брата Тошко! А, катка, катка. Тук е. Продължаваме. Дай, мобра, халом. Я шорел! Соло, барбарите нека да се чуват, нека да се чуват. Аха, идва един диамантен поздрав от мой ученик, така ли?
Именно. Офисирчо, като поздравявам младото семейство, кръстниците и ако обича малкия Офи Росен. И също така, като поздравявам двамата си войчовци, лелите си също така. Нека да са живи, здрави и благословени. С 20 точки кичека да продължава и поздравените да заповядат на дансинга. Тук е Вайса. Лавинор. Соло. Бойко. Юсен Кувета, като поздравява всички свои роднини от Ивански. Къде са? Начело Алито. Компанията, къде сте бе? Ивански, заповядайте на дансинга. Батицко, Мардея, Тунадик, Тундълч. Яша Офи, Яша Руска. Ало, Ивански, тука ли сте? Соло! И тега много специално за народното семейство, за кръстниците и за сватовете. И за всички. Това е един поздрав от другия сват на бати Жоро, нали така? От бати Митко. Сена хубава двойка Кавадан. И ако обича Радко, Радко да дори тук със Снежка. Радко, Каскайла, ало, хотел. Това е сватба на 2021. Е така е Шумен, да ви видя ръцете горе! Хо! Смело ви искам, смело! Ако обичат роднините на женската страна, кричите ли и мене? Роднините на женската страна, тук ли са? Тук искам да се напълни! Роднините на женската страна, да дора тук сватовите! Соло! Албания, тук ли е? Македония? Давай, Македония! Специално за женската страна! Да ви видя!
За всички приятели и колеги, нека да продължава късека. Специално за двете страни, една хубава песен за двете страни. Ми мажор. А се не, да. Да, да, добре. Коркини ала сте ми хило, тари рахе я ме вело. Коркини ала сте ми хило, тари рахе я ме вело. Майката на булката! Соло барабани! С тази песен поздравяваме Соло барабани! Поздравяваме оркестъра Умания, като поздравяват един прекрасен талант на град Шумен. Това е Йоси! Искам нашия град да са гордеи с такива музиканти. Още една бара. И всички на хорото. И бори си ми бушука, дай шукара. Още веднъж аплодисменти за младото семейство! Ето е! Ако вичат всички приятели и приятелки на булката, на Фани! И също така всички приятели на Йосиф, на Зетя, всички млади, искам да видя Шумен,
Кой колко се държи тук? Ето искам да ви видя. Приятели, приятелки, братовчери, младежи, да ви видя всичките тук. На Марто семейство, приятели, братовчери, всички на дансинга. Идва една пара от Йосиф за Денис Гало. Дали така, братви? 50 точки. Искам да видя тук на дансинга. Всички, всички. И също така идва 20 точки от един прекрасен човек и музикант. Почва да изгрява и се изгрее. Вярвам, ти вече си изгрява, ама това е Мишо Сакса, като поздравява младото семейство. Я! Ей! Искам ръцете горе, ръцете горе! И така, нека да ви представя още един малък талант на България. Това е сина на Краси Лиона. Сандански. Аре, моето муче, искам да се покажеш как трябва за младото семейство. Сол, сол, колеги. Лайди зорите келе на отва пава на воно. Дуй жене, малек тутай не, малек тутай не. Айде, зори, зори, теке, нена! Ова, ова, ова! Айде, зори, не, зори, не, теке, зори, не, теке, Yeah.
Solo bre mari. Solo. Hajde produžame. Falko glas nema, ova olacakola i džavca kvin. Flamažor Vilimana, hajde u manija. I vaze dobare pasta, upre, upre, u manija barzane. Jozo Josko jaca, jaca Josip jaca. Hajde sekso ponikenskija. Ti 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 ti, ti ti ti, ti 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 ti, ti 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 ti, ti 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 ti, ti ti. Gove da so tabe, tata ya tabe. Ay te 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 te. Oh, oh. Iya ba, ba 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 ba. Bravo! Vlastnjava! Yeah. Sveti za Josip za Zetja. Josef, искам да свириш както свири в Силистра. Сещаш това ли? Да. Идвай на пара от чишето! Нека да е жив и здрав!
И още веднъж да съобщя. Искаме такива деца, в Шумен такива деца да има. Като Йосиф, като Сенчо. Те имат респект, обаче и много труд. Браво, да сте живи и здрави. Шоумания, концертна музика, едва е!